Днес успешните ученици на Богоров са навсякъде. Не само с професии, но и с призвание. Аз съм Мирела Кирякова, завършила съм професионална гимназия по икономика доктор Иван Богоров през 2010 година в специалност бизнес администрация. В момента съм директор на районния център по трансфузионна хематология във Варна. Мястото, където работя, спасява човешки животи. Спомням си преди всичко заниманията в извънкласни дейности. Поддържахме вестника Богоровски гимназист. Изключително ценни емоции останаха от тези занимания с преподавателите, не само по специалните предмети, разбира се и от тях, но знаем, че икономиката е така една малко по-скучна, по-суха материя, която е хубаво да бъде съчетавана с изкуството, за да може човек да разширява мирогледа си и да придобие повече способности, които смятам, че му помагат и в работата с икономическите науки. Извън учебните предмети ме научиха да бъда по-търпелива, дипломатична. Имахме един преподавател, госпожа Мария Добрева. Тя ни научи също на много ценни уроци, които са свързани именно отново с общуването, защото общуването е ценно във всяка една професия. Ние сме социални същества и трябва да умеем да комуникираме помежду си, да се изслушваме, да бъдем търпеливи и дипломатични, да взимаме решенията си с сърце и с душа и преди всичко да запазим човешкото в себе си.